Здравейте YouTube, аз съм Клауш, това е Jumper BG и сега ще събираме емералди. Здравейте! Да. Ей, Елизи! Да. Хайде първо да направим къща! Абе, нищо, че се пише Елизи, казвам Клауш. Казвам, хайде първо да направим къща! Да, първо ще се развием добре. Целта ни ще бъде да събираме емералди, след като съберем един стак емералди, ще свърши епизодите и сезон. След това почваме втори сезон, трети и така. Идваш? Хайде. Виж тук една къща, аз ще видя дали има рез. Добре. Много по-скоро ела, че е забранен да се грифа. Да. Но го няма. Ще ни вкарат в затвора, че. Катерството е бан, трибуна, майче. Опа, тук. Ела виж тук какъв. О, да. Събрах 6 дърво вече. Аз имам 5. Точно това не очаквам. Това като един сървър, където оцелява, го помниш ли? Да. Колко дърво имаш? Преработи ги. 16. Не преработено. 60 преработено. Век е 22. Не преработено. 26 и 7. Не преработено. И събирам. Вече половин стана. Тук намерих едно стадо коле. Човек, телепортирай се. Телепортирам ли? Да. Аз съм зад теб. Моята ще свърши правилно. Аз сега ако умра, да не гледаш. Извинете, че започнахме с стартирането на айтемите, които те така пускат в началото. Дано не е голям проблем. Колко преработено имаш? Аз не съм събирал преработен. Не съм преработил. Аз имам 3 стака смърчови дъски и почти 2 стака дъбови. Добре, ясно. Ами аз имам 12 камък и 5 кол. Не се блъскай, само че сме много нависоко и ако ме удариш... Това е го сигурно.
Сега може да умра и да ми вземеш айтемите. Добре. Но едва ли те чуват. Защото слабо се чуваш. Аз те чувам идеално, но не знам с друго. Силни сърца вече. Ела, къде си? Продължавам по пътя. Там сам не знаеш какво видя. Там виждам ход. Трябва бързо да намерим някъде Чакай, идвам. черта. Ела там ще изкопаем някаква дупка с тревата. Добре, там. Скочи тук. Скочи. Отирай си бързо. Ти идвай. Еми. Тук ще пренощуваме. Да. Ще направя една факла, защото има много. Ти прави дупката и ще се върна толкова. Да разширя ли малко или не? Така само временно. Ами разшири. Не да е много тясно. Някой влезе. Само внимавай да не ми убие. Спокойно. Да, така е добре. Искаш ли да пробвам, нали, да сложим без това да има штука? Какво трябва да правя? Ще пробвам с дървена мотика. Не. Сега, ако не може с дървена, аз ти казвам, че няма да може с дървена. Да направим тук една мини потърси. Окей. Ой! Намерих майка. Да, намерих, ела. Какво? Мина, ела бързо. Мина! Надявам се, че мина, не знам. Да. Сега чакай да пробвам. О, брат! Ще направя сега рез. Рез ли ще правиш? Да. Ама тук ли ще живеем или не сега? Да, тук. Тук намерих доста клау. Извинете, ако много се шуми в микрофона. Но не знам какво не стана. Направи ли рез? Трябват ми пари. Но спокойно, защото грифането е строго забранено. Чакай, аз ще пратя парите. Дай първо колко пари има. Аз съм 48 Изпратих ти 10. Тук не може да пратиш пари. Колко пари имаш? 48 и 17. Аз съм 50. Само някой да не види, че аз това ще го запомня. Дай го няма. Аз събрах доста клау. 33.
живеем или временно? Временно е. А тук ще се развием и след това ще спрем. Така пари, това и след това ще мислим за това. Репортирай се, тук има доста плав. О, само аз и ти никой няма. Да. Чакай, аз те видях. Ала? Това е идеално. Аз имам вече 50 плав. Намерихме си. Опа! Сетна ли си хол? Не. И аз. Сега къде беше? Айде! Чакай малко. Ти търси, аз ще си. Аз се намерих. Аз ще го намеря. Аз намерих къщата. Репортирай се. Приеми. Ти си близо. Браво. Да, близо. Имаш някаква храна. Не. Не преработва всичкото дърво. Някой от дървото може да ми трябва. Не преработва. Аз ще украся къщата. Ти търси кол и айрон. Уау, тук има За много. да можем да изкопаваме рудите. Най-дълъг стана този епизод. Вече стана ден да правим къща или първо съберем малко пари, каре. Да, докато се развиваме, ще събираме пари спокойно. Скочи. Не трябваше да слагаш само. Идеално е да спокойно. Ето, добре. Имам 50. Тук нека има. Не, малко сега. Добре, Не си е в къщата. виждаш ли как запуших? Извинявай. Виж. Не кажи къде е тях, за да трябва малко животни за пари. То от живота май не даваш пари. Ето камени. Виж. Не. О, Сега изплувай навън. Навън е вечер. вече. Да. Ако искаш, влизай. Не, Искаш ли това да бъде така? пак. Така? Няма да виждате. Това е нашата последна вечер. О, едно яйце. Това ще бъде така. Така. Това ще бъде изкупно. Не изкупно така. Не, аз пък сядах. Ами... Дълъг стана епизодът. Аз пък вече. О, тук има лава. Това трябва да е така. Имам 2 кожа. Аз ще разширя това, за да виждаме къщата. О, Ще направим още каменни кирки. аз ще сложа да се пече храна. Това ще Ще дай малко. Не бе! Можем да си направим ферма. Браво! Ето ти една пържола. Дай. Ето. Надох се.
Сега ще взема една кирпа. Вече ден ли е? Не знам, иди... Да, Ден е. О, тук има... не бе, Тук има глина. дай. Събери я, ще можем да се направим и тук. Да, ще спечем. Скирката по-бързо ли се събира? С лопатата. Да, уважаеми зрители. Така е, той е нов. Виждаш ли колко бързо с лопатата? Мисля това да е от този епизод. Нали ще да се справим къща? Ами ето къщата е готова. Няма ли да ни е по-голяма? Ще бъде по-голяма, ето. Айде има в къщата ни. Следващите епизоди ще се развиваме и ще правим неща. Ела малко в къщата. Чакай. Ето. Кажи клиента да се пече и пише. Намерих захарна тръстика. Какво? Къде е мечето? Моя меч. Той си у мен. И аз имах един меч. Ами направи си. Добре, чакай. Взимаш дърво и камък и си. Да, я знам. Аз тук намерих кош от себе. Но не в минута. Направих два меча. Добре. Въпреки че аз си служи един е в частта. Добре. Сега ще направя... Съм. Направих тухли. Сега ще първеди окончателно. Събирам този кол и казваме чао на YouTube. Айде вече да приключваме, а? Да, сега ще приключа. Чака да събера един кол тук. Ще приключваме ли? Да, ще приключваме. Да, събрах 31 кол. И да, това беше от нас. Довиждане. Надявам се да сме ви харесали. Много абонирани. Абонирайте се. По-нататък ще теглим томболи. Да, и Том го ще правим. Хайде, чао!